Yeah. Ага. Близалка малко. Стоиме пред KFC, напържено пиле смърти, но ние сме сиромаси, нали? И нямаме пари. Воу! Искам малка кола, бърша си сопола, яде ми се пържола, но нямаме пари. Воу! Ко ще пиеш, бейби? Унази ми вика. Аз съм сиромах, ма не дей ми да лика. Нямам пари, дори за ВЦ, а от кръчола ми вече тече. Моля и се моля, тя не ще. Вика ми, че съм бил малко диване. Я се дръж, малко е дърто курве. Обръсни си мустака, че боцкаш бе. Само един номер ще набера, ако имах ваучер сега. Моите хора ме чакат в затвора. Прибрах ги от лейбо, поли с отвора. Качвам се в тролея, оная ме псува.